Защо хората трябва да купуват съвременно изкуство изобщо? Най-хубавия въпрос. Да. Разбира се, че е субективно, но изкуството е това, което ни изкарва от стереотипа. Изкуството е това, което ни показва новата пътека. Изкуството е това, което ни изкарва от сивотата на битието, житието, сивото ежедневие, който както иска да го нарича. Разкажи ми, кои са най-големите заблуди при младите артисти, които тепърва започват своята професионална кариера? Това, което аз забелязвам е, че много често млади, разбира се, талантливи хора смятат, че когато завършат университет, вече веднага от първия ден ще имат достъп до големите галерии, ще работят с вече така установените куратори, което разбира се няма как да се случи в рамките на един ден или една година. Другото нещо, което ми прави впечатление е, че много от тях очакват да имат цени още с настъпването им на артистичната сцена, като на автори, които вече са на съвременния пазар, да кажем 40-50 години, което е много важно да се каже, че е невъзможно. Изкуството е една различна гледна точка върху различен социален проблем, тема, кауза. Трябва да се подкрепят хората, които имат този метод на изразяване, създавайки нещо красиво, което не всеки един от нас е бил благодетелстван с това да се роди с някакъв талант или с някакво послание. Смятам, че културата е абсолютна необходимост. Смятам, че в България имаме накъде все още да се развиваме в посока да имаме повече приемственост, повече разбиране и повече най-вече толеранс. Изкуството е вдъхновение. Хората трябва да осъзнаят, че това е нещо, което може да ги изпълни, това е нещо, което може да им помогне. И да ги въздигне. Разбира се, хората не знаят, но ние, така да се каже, с Спартак, освен колеги, сме и приятели и сме се обединили в името на изкуството в България и най-вече това да обединим съвременното и вече установеното в света на изкуството в България. Надявам се искрено това видео да достигне до все повече хора. Съответно ще се радвам да се видим на някоя изложба.